И здравейте, приятели! Аз съм Валю и този клип ще е малко по-обичайен от другите, защото... Аз съм Кико, Валю, не ме забравяй, моля ти се. Добре. Този клип е малко по-необичайен от другите, няма да е свързан с геймплей. Ми ще бъде някъде към една минутка да ви обясня. Да изберете кой да е главният човек в канала, в нашия канал. Да, Валю, ще остави там едно направило да гласувате. Да. И в Facebook страницата ще има. В Facebook страницата, в YouTube в описанието на този клип ще има. И вие дадеш му е в Ask.fm. Макар че там няма така. Хора, да се върнем на това, не сме решили кой да е нашия главен човек в канала и спорим. И решихме да направим едно такова, вие да изберете. Писанието ще видите там да гласувате. Да, казах го с 1000 пъти. За гласуването идвате тук на това квадратче, цъкате го, може само по един път, аз така съм го направил. Иначе може да го направя с 1000 пъти, ама няма да е често според мене. И така, гласуването ще продължи на краят на месеца, ще видим. Мисля на 30 октомври ще видим кой е гласувал. Ние нямаме право да гласуваме. Да, и ако някой гласува два пъти, моля не гласувайте два пъти, само един. То не може. И така, и това беше този клип. Тихо нещо да кажеш? Гласувайте. Да, гласувайте и още един път. Теглянето е на 30 октомври. И там уния неща си ги знаете. Абонирайте се, дръснете по някой коментар. Лайкни, харесайте клипа, ако ви е харесал. Ако не ви е харесал, дайте палец надолу. За какво даваш палец надолу, вече? Задавайте ни въпроси в нашата Ask.fm страница, ако имате някакви въпроси и нямате отговор на тях. Пишете, харесайте ни Facebook страницата, там ще намерите пълната информация за самите нас, за канала, някакви съобщения и така. Виждате резултата в момента е 0 вота и гласувайте. И до следващия път. Чао! Ти кажи чао, не? Чао! Айде, чао.